неговата администрация да даде ясен и точен отговор за истинското състояние на статута на обекта, да се види това, което неправителствената организация са подали към общината, да се види с тяхно съдействие какво подготвят за довкарване в общината и да съдействат за максимално бързо придвижване на документите, за да може те да подадат своевременно и заявлението за отдаване под наем, ако това е тяхното крайно решение. Защото моето лично мнение, както чух и на някои от другите присъстващи, е, че докато не си оправят взаимоотношенията с общината, всичко останало просто няма смисъл, защото няма правното основание да изискват, условно казвам, каквото и да било. Това е въпрос така и примерно, ако успеете да направите годно записване, аз и моята идея е да работите с тези професионалните училища, да се случват там, да се случват. Да речем и с съседните училища може да се случат. Защото винаги е хубаво да имаш едно по-неформално пространство за работа, за лечение и така нататък. И като има интернет, да, защото последно имаше. Да. Имаше едни чинове. Честно казвам, по време на архитектурната седмица, нали, проекта лъкшоп, аз и моята приятелка участвахме, ние няма къде да се съберем да направим проекта и просто висяхме в кинокосмос. Тъй, че, нали, не можеш да отидеш на кафе да си извадиш лаптопа и да почнеш да чертаеш. Да. Вкъщи не беше удобно да речем, тъй, че има такива и ако училища с работите, те там са и търговската и дългото, може би техните ученици имат нужда от място с интернет. А то е шанс да се разпрати едно писмо до всички директори на детски градини и на училища, че има възможност да се предостави такава база срещу минимална някаква такса, не заради друго, а просто да се покрият универсалните разходи, естествено да има някаква малка печалба, защото все пак с нещо трябва да се поддържа тази сграда. Аз за това, което казах, всеки един родител ще е съгласен да даде 3 или 5 лева, но да гледа. Значи участието на сцена е едно, кога застанеш на сцената и видиш хората пред теб, съвсем друго е, ето сега както сме сърдени. Тоест, дайте самата сграда, за самата сграда да бъде внесен нов дух, ново съдържание. То може да бъде под формата на и да има кино, но сцената да бъде пригодена и за театрални постановки. Отделно от това, както казах, да има симпозиум, пленери, може да се правят някакви партита, да се представят книги, да се излъчват в това кино пък слабо популярни, примерно научно-популярни, документални, детски и всякакви други филми, които от комерциална гледна точка няма да се печели тях и там да е свободен. Както се даде деца от детски градини, от училища, където имат съответните театрални групи, да се правят представенията на тип голяма сцена, защото в един физкултурен салон всички знаят, че така ще дигнеш два палета и това ще е сцената, но няма да ги има удобствата и всички изисквания за едно театрално представление. И може да се вдъхне много и различен живот на самата сграда, която се казва Кинокосмос. Това може да бъде различно. Някаква форма на младежите да се събират и ако ще може да има едно фотографско студио вътре, всеки да се прави първите стъпки, когато има интерес да се вече има фотографска школа Кинокосмос, която събира доста хора. Това са едно малко.